На втория ден от въздушната операция на Русия в Сирия, 7 държави изпратиха отворено писмо, в което призоваха Москва да не атакува опозиционните сили срещу режима на президента Башар Ал-Асад. Сред подписалите писмото са Турция, Съединените щати, Великобритания, Франция, Германия, Катар, Саудитска Арабия. Петю Цеков. Да. Петю Цеков, заместник главен редактор на Вестник сега, наш колега, който следи тези сложни взаимоотношения, които ние се опитваме да разтълкуваме в последните няколко дни за зрителите на BIT. Какъв е твой прочит от случващото се последните два дни? Моят прочит, че е такъв. Русия се опитва да намери обратен път към световната сцена, в която липсваше като че ли през последните 15-ти на години след разпадането на Съветския съюз. И го прави по един начин, който очевидно не е чак толкова неприемлив, колкото се смяташе в началото. Самото писмо, самото обращение на 7-те държави, за които споменахте преди малко, е в подобен дух. То е Русия добре дошла в Сирия, нека да продължи да бомбардира, само че да гледа да не оцели нашите хора там. Нашите хора са свободната сирийска армия. Да. А дали не е оцелила нашите хора там? Защото се появи не едно и две тълкования, когато точно започва, в този дух. Когато започва война, първо обира истината. Това е всепризнат факт. Трудно е да се каже. Няма информация, която да е достатъчно адекватна и равно отдалечена от всички видове заинтересовани страни. Русия не е давала официална информация за целите, които поразява. Кратките малки филмчета, които се появяват включително на сайта на Министерството на отбраната на Русия и в YouTube, не показват достатъчна степен какви точно цели поразява. Обратната страна на медала, западната пропаганда също не е достатъчно адекватна според мен в този момент, защото там постоянно се появяват някакви противоречиви данни, примерно 26 души бяха убити преди малко, 6 деца и така нататък. И 2 часа по-късно става ясно, че не е имало такъв случай. Пълно е с контрдезинформация, с клипове, които отразяват стари поражения, удари по цивилни обекти, които са се случили преди година, жертви, които са били дадени преди година, по съвсем друг повод, на съвсем друго място. Това не изключва, разбира се, вероятността Русия да е поразила цели на свободната сирийска армия. Проблема е там, че в Сирия е трудно да се каже кой къде е. Ясно е къде се намира Исламска държава, ясно къде е Хамас и къде е Хама, но е ясно, че в тези провинции има и Исламска държава, и фронта Нусра, който е продължение на Ал-Кайда, и който е признат от Съединените щати и от целия свят за терористична организация. Има и свободна сирийска армия, които не знам дали са 4-5 човека, колкото казват, че са американците, или са малко повече. А това, че Русия предприе такава акция предния ден и френските сили също бомбардираха определени тренировъчни бази на Ислямска държава, поне така се твърди, писмата, които изпращат други сили заинтересовани от конфликта в Сирия, означава ли, че още дето големите в световната политика са се договорили по някакъв начин да решат този проблемен възел в Сирия? Аз си мисля, че са се договорили още преди години и нещо, когато се формира така наречената международна коалиция, която трябваше да се справи с проблема Ислямска държава. Но тази международна коалиция през последната година води точно такива епизодични действия, каквито води и френската страна. С 2 Рафала самолета едва ли може да се порази Ислямска държава. И това, което прави Франция, е по-скоро пропаганден ефект някакъв. Докато Русия нанася по 20-30 удара и полета има всеки ден в последните 2-3 дена. Добре, защо Русия не атакува точно тези цели, които са безспорни центрове на Ислямска държава, а атакува в зони, които подлежат на дискусия и оставят едно неясно послание? Всъщност, кого целим там? Всяка география, всяка поглед върху географията би отговорил на този въпрос. Това е така, защото между Хомс и Хама, столиците на едновременните провинции, се намира една голяма зона, в която
има войски на Ислямска държава, на Сирийската свободна армия, включително и на фронта Нусра. Тази зона предполагаше, че скоро може да се увеличи до такава степен, че да откъсне Дамаск от крайбрежието на Сирия. Предполагам, че руснаците първо гледат да подсигурят тази връзка между столицата и базата си в Латакия, примерно, където е военновъздушните им сили в момента. Имаше различни информации в западните медии, че така наречените коалиционни сили не разполагат и с достатъчно информация за наземна операция. Не разполагат с достатъчно информация точно къде се намират тези бази на Ислямска държава, на свободната опозиция, която се бие срещу режима на Асад. Това би било странно, тъй като войната все пак трябва 2-3 години и би трябвало да се събрали достатъчно информация. А Съединените щати имат много добро присъствие в района. Те са в Ирак. И би трябвало да имат информация за това какво се случва. Все пак Ислямска държава стигна на 100 км от Багдад. В района е Турция, която има достатъчно голяма армия и достатъчно мощ, за да води разузнавателни мисии и да знае целите, които би могла да порази. Според теб може ли се очаква наземна операция с сухопътни сили? Би било голяма грешка. Би било голяма грешка. Единството, което липсва в момента на сирийската официална армия, на Асад, е военновъздушни сили. И руснаците очевидно подкрепят с това, което е необходимо. Докато сирийската армия все пак води война през последните 2-3 години, тя е била способна армия, би могла да се справи с ситуацията. Говореше се за някаква помощ от Иран, но според мен това е поредната голяма партенка, която се пуска в ефира, защото Иран отдавна присъства в Сирия в ролята на обучители, в ролята на такива трениращи войни. И едва ли ще влезе с сухопътна армия в този конфликт. Какво е бъдещето на сирийския президент, според теб? Голяма част от поне държавите, които са изпратили това писмо до Русия днес, не го виждат като част от разрешаването на... Определено го виждат като част. Това е обаче, забележете, суницкият кръг от държави, докато шиитската дъга, която започва от Азербайджан през Иран, Ирак, Сирия и Ливан, мисли по друг начин. И Русия очевидно е взела страна и се опитва да влезе да се върне в арабския свят по този начин. Предполагам, че ще продължат да го бранят и че бъдещето на Асад би трябвало да се реши в едни демократични избори някой ден. Отказа на Америка да участва в тази международна коалиция, която Русия поиска да се формира през септември, в началото на септември Русия излезе с апел да влезе в тази международна коалиция и заедно да извършат това, което върши сега Русия сама. Отказа на щатите да допуснат Русия предопределя и твърдата позиция на Русия. Ако тази международна коалиция беше формирана, по-бързо щехме да се справяме с Ислямска държава и може би по-бързо щехме да намерим наследник на Асад. Но сега работите отиват в продължението. А дали отношението на Русия към Асад може да стане част от една по-широка геополитическа сделка, в която да включим и бъдещето на Украина? Съмнявам се. Съмнявам се. Връзването на тези две събития е точно времево, но не и смислово. Има анализатори, които смятат, да, че да. Има известна връзка и противотежест между едното и другото. Връзката е времева, както казвам, според мен. Тя е в факта, че Русия концентрира в момента усилията си в Сирия и затова гледа да претупа нещата в Украина, нали? Да тръгнат към някакво окончателно решение. И ако има някаква връзка, това е такава. Тя, Русия, прехвърля ресурс в Сирия, вместо в Украина, но каква друга връзка може да има между двете? Един друг голям... Да спазарим Украина за Сирия. Да върнем Украина на Порошенко, за да може да владееме Сирия. Звучи ли? Територия, която е доста по-далеч от границите на Русия. Но един друг анализатор, тази седмица отново в ефира на BIT, разказа, че една друга версия, че операцията на Русия в Сирия е чисто имиджова, да се прехвърли вниманието от проблема Украина към Сирия. Поне вниманието на световната общност. Проблема в Украина отива към своят логичен край. След години на война и след толкова много жертви се стигна до някакво
мирно споразумение, което раздели страните на два лагера. На практика Донбас продължава да и в момента е със самостоятелно управление, с рубла като парична единица, с просто тя си самостоятелна държава. Тя може да се води в част от Украина, но все още и в момента е нещо различно. Така че рано или късно Украина трябва да се реши по някакъв начин. Не виждам какъв имидж прехвърлят в Сирия. Вярно, че в Сирия в момента със своите 26 самолета Русия няма кой знае какво военно присъствие и е по-скоро наистина показан удар, показано показване на сила, но Русия би могла да реши войната в Сирия и това не е някаква тайна. Образа на руския изтребител успя да навлезе в българското въздушно пространство. Тази седмица е един скандал по-родно му в нашото малко който облаце. Който не е от тази седмица. Който не е, но доби един такъв различен сюжет. Командира на военно-въздушните ни сили се опита да подаде оставка, но след разговор с премиера беше оттеглена. Историята с руските мигове много ми прилича на историята с руската газ, с руският газ. Защото по някаква степен, в някакъв смисъл и в двата случая ние сме зависими от Русия. Нашата военна техника е изцяло подчинена на руската военна техника. В смисъл това, което прави конструкторското бюро Мигоян и ние го ползваме. Защо е така е друг въпрос. Важното в случая е, че когато ние се опитваме да се откажем както от руският газ, така и от руската техника, е хубаво да имаме някакъв заместител на това нещо. Защото ако предприятията ни останат без газ, а пък армията ни остане без мигове, това не е добре за нас. Газ няма откъде да си докараме, освен по тръба от онзи размера район, за който говорихме досега. Иран, Туркменистан, Азербайджан, които ухажам от други години. Да, но това не се случва, както виждам. А пък опита ни да зарежеме руските самолети просто е така, да не летят, ни обрича в някаква много така кофти ситуация, да нямаме абсолютно никаква защита. Добре, нека да обясним защо е толкова... То не е само непрестижно, а защо е толкова лошо за българската авиация да сдаде временно този режим на охрана на българското въздушно пространство не на натовските сили. Не е в никакъв случай при лошо. При положение, че има и други държави, които практикуват това в момента. Има някои държави, които нямат армия и практикуват това нещо. Да. Пази някой друг небетен. Проблема е, че ние сме поели ангажимент към НАТО. Ние, нашата страна, е поел ангажимент към НАТО да охранява своите граници и да го изпълняваме като хората. Ние не можем да дигнем нашите самолети, за да охраняват европейската граница. И в такъв случай какво правим? А според теб, защо се случва това нещо? От инат ли, от някакъв... Целенасочена политика, според мен, през последните години наистина се обръщаше внимание. Каква цел? Винаги има някакви други приоритети, примерно да построим една магистрала повече. Както казваше някой днес, онзи ден откриха една зала спортна в Русе за 80 милиона лева. А днес обещават 80 милиона да оправят авиацията. Приоритети. Ако дадем приоритет на армията, сигурно ще може да имаме и читава авиация. Като по читава авиация не разбирам да имаме 100 самолета, които да летат, а да имаме нормални самолети, които да пазят границата. Едно от обвиненията към военния министър беше, че целта на създаването на този проблем с ремонта и модернизацията на миговете е да се даде повод за стартна процедура за закупуване на нови самолети. Необходимо ли е да се докарват съществуващите самолети до това състояние, за да се започне тази процедура? На мен ми изглежда нелогично. Ми изглежда абсурдно. Не може да се сипеш нещо, за да може да купиш един грипен, примерно, или един американски самолет. Не е безумно. Тоест това са политически по-скоро игри. По-скоро са политически игри, по-скоро опита на някаква русофилска част от русофобска част от пейзажа стига до крайности. Не е нормална тази работа. Отделно се готвиха тази седмица ни промени в закона за отбраната. Сегашният шеф на военното разузнаване Йордан Бакалов му скориха шапка и може би ще трябва да се оттегли.
Да, доколкото знам, да, скориха му шапка, но тук също се прокрадваше някаква теза за някакво руско участие в някакъв световен заговор, което съжалявам, но съм далеч от подобни мисли. Добре. Благодаря на Петю Цеков, съместник главен редактор на Вестник Сега.